Здравейте, хора! Аз съм RoboWestBox. Аз съм Фредин от 10. От днес снимаме един и същи клип. Да, Само в Ево. Добре. къде ми го? Този път за последно кажете хи на YouTube. Честно, Не, честно човек мрази даскалото, а ти? не го мразя. Що? Не знам. За който ще става. Ти си на даскал. Знам, не. Нещо ти е в иконома, майна човек. Що? Нашето бедно даскал, като няма стадион. Що? Няма стадион и ще отидем на иконома, ще играем там. По матч? Да. Като каза за матч, помниш ли? Мени Белевеландица. Как се възгажи? Ама кой би? А? Кой би? Да, преди боле. Еми. Ние сме си прата, бе, вие сте си каръци. Да, ама на дуспите, нали? Ама то Джингис колко е да? Че ние сме си по-добре. Аз не съм Вие бяхте излагали. за кое. Ние бяхме с една точка по-напред от вас, ама вие... Иво вкара един гол. Не. Ей, хора, които не обичат, които не харесват да ходят на даскал и мразят, Да напишат. Нещо стана. ти се изключи. Не, кой се заключи? Аз се чудих, човек. Те, които обичат да отидат на Даскал, да напишат I love you Даскал. А те, които не обичат да напишат... Какво да напишат, е? А? Тези, които не харесват даскалото, да напишат мразим даскалото. Просто така. А тези, които обичат да напишат I love you Даскал. Да. Аз съм- Това сигурно ще са малко хора. Аз съм един от тях. Оле, не знаеш. Чакай, бе, това ми е третия клип. Още на първите два клипа нямам такова. Коментар? Честно ли? Нямам никакъв коментар, ти от си, бе. Ами кажи на твоите почитатели. Които са сигурно 8. Твоите пухтели, бе. 8 души. Са ти почитатели. О, козичка. Здрасти. Добре. О, кожем. Къде си, бе? Ти ме мърдаш. Как ще ми? Ударихте. Самата фала е, че връсна. Събива ли? Събива ли? О, ето! Нещастник. Нещастник. Къде си? Къде беше? Оле, ще убия, бе. Вземи, ще удара с ръка. Пак си що? Опа, на 200 съм. Ела църква. Ела тук се любе. Ела тук съм би качина. Ела тук съм би качина. Ех, маймун мъсъл. Ами идва, къде? Сървър много популярен стана нещо от моите клипчета. Ти какво правиш, бе? Сега снимаш ли още? Да. Минали само фейлва ми. Ари, къде отиваме? Само постригваш дървото. Не знам, кажеш как забрах да пусна да се снима, бе. Оле, щях да оттрепа човека. Оле, само седи тук долу писмеч майна цепата човек. Така ли? Тихо ми се бе! Телепортираме се, бе. Почка. Кучко, само ще така. Аре, сега ще трябва да покажем спална всичко. Ай, по-бързо бе. Аре, да ти не се телепортираш. Аре, бе. Ай, кучко. Всяко си парнал нещо. Оле, колко съм красив. Ей, не знам. Ай, майк ти неба. Чувам те. Чувам да. Аре, сега не сме на спална. Не се телепортираме, пиши спална. Съпална. Чай си дам повек главата. Да, това е спална. Спомен. Чакай, че нещо много лаги. Има безплатни епълки. Каска. И Kit Tools на един ден. И този Лига маняк. Тук е енчантито. И той не взема, ако ме убие, пак ще го убия аз него. Къде си? Сега ще покажем един плеер.
Този плеер се казва Слави 5. О, сега ще ти на Рез, тъпа, шоп, че. Така ли беше, бе? Да, така беше. Сега ще напиша, който иска да се види на клипа, да дойде на Рез, тъпа, шопче. Който иска да се види на клипа, Рез, опа. Рез, тъпа, шопче. Всякакъв флаг пада, намалям графиката, всичко. Намалям всичко. Че нещо така. Никой не ще се види в клипа. Лайна. Аре, бе! Никой ли не ще? О, ето, първия е Нико. Сега. Раз. Ей, кучко! Като те прасне, кучко! Уби ма! Честно ли, мати? Уби ма, не си ми бързо, бе! Къде аз ти изпратих така? Оле, той ще ме уби. Оле, не сме, той ме убива, бе! О, май гад! Стани, ма, не, идиот. Чакай, ще отида в къщата, бе. Идиот. Оле, ти до къща ли си? Ох, майко. Аз идвам точно до къщата. Че ти падна много голям лако, е. Смета дойдох, ти къде си путе? О, сега ще отидеш, ще го убия. Езме, сега се телепортираш до мене. Ай, Не, напиши Реста по шопче просто. как спиш, шопче? Как го написа? Ми, той ме убил. Гати. Сега се Рес. Сет. Някой сера? PvP. Ето! Ау. Реста по шопче. Ау. Къде си, бе? Фредо, къде си, бе? Къде си, Омайо? Тука. Къде си, Омайо? Къде, бе? Убих го. Назиме. Плиз. Окей, кой е то, бе? То е то. Това е. О, картофче, всичко съм си спечелила аз. Мамо, деба ти къде? Тук какво става, бе? Какво се прави? Това ми е шопа, бе. О. Купи нещо, искам да купиш нещо. Как да купа? Цъкаш табелката отгоре. Ага, не цъках я. Ето, на тази. Коя? Тая. Тая. Да, дясно копче. Ай, цъкни, бе. Цъках 10 пъти. Ама няма ли болса? Абе, как да няма, бе? Ето е. Купи ли? Я пробва това. Ето тук продадено. Тук продадено. Е това. Ами аз не мога. Това, бе. Дясно копче тук горе. Пробвам. Ама ти нямаш пари. Ето това. Дясно копче отгоре. Ами не става. Не знам, нещо има. Аз нямам пари колкото твоите слова. О, колко главички имам, брат. Сейчас се само ще видиш. То са мои, майна. Еба, идиота, виж моя. Не, това, нито едната не е твоя 100 път. Радвам се. Само и то ще го взема. Оле, той ми грифа. Ей, не стига, че тук ме резец, как ще ми грифаш, бе? Ей, убивай го, Назиме, убивай го, бе. Как го убивам? А тук е педал. Главичката му. Аз къде я взема? Аз я взех. Опа. Кажете ББ на YouTube. Не вземе този път. Клипчето проверя